Днес е бабин ден, един от най-големите народни женски празници. Честито, как отбелязват празника акушерките в майчин дом? Никол Панчева е там, за да ни разкаже. Никол, здравей! Здравейте, колеги! Да, днес е бабин ден, отбелязваме го по стар стил. Бабин ден е празник на всички жени, които помагат при раждането, а също и на нашите баби. Традицията повелява бабата да посети домовете на всички изродени от нея през изминалата година деца и да ги закичи с червени бял конец за здраве. Невестите от своя страна пък я даряват с кърпи и сапун. При мен е Валентина Младенова, акушерка. Здравейте! Какво е усещането да погледнеш детето и да го хванеш дори преди майка му да го е хванала? Усещането не може да се опише. То е велико. Това е една благословия, която човек с огромно сърце може да го направи и да работи тази професия. Колко бебета са родени тук през 2018 година? През 2018 година са родени 3581, от които по естествен път са родени 1917 с секцио, с тезарово сечение, са родени 1664. От тях 709 са недоносени. Благодаря ви много. Общо взето от болницата през миналата година са родени над 3500 бебета. Какво е първото бебе родено за 2019 година тук? Първото бебе за 2019 в майчин дом е момиченце. И родените от 1 до днешна дата, до 8, са 75 родени деца, с 5 повече от същия период за миналата година. Благодаря ви много. Е, колеги, в България през 2018 са родени 46022 бебета. А този малък певец е роден днес и тежи 3 кг и 800 грама. Благодаря ви и честит празник на всички. Благодаря, връщаме се в студиото. Сладко бебе, гласовито. Традицията повелява при бабите да се отива с кърпа, т.е. не с празнуват акушерите, но празнуват и бабите. В студиото е една специална жена, мисис Баба, 2010 година, първата мисис Баба на България, модна икона за 2017 година. Виждате, Кап Камзина, която представата, госпожа Мазина, за бабата е, че едва ли не вече доста години са се натрупали, има умора. Вие не изглеждате така, чупите този предразсъдък. Станала сте мис баба, какво е усещането да сте първата в този престижен конкурс? Благодаря ви. Първо ми позволете да поздравя всички прекрасни български баби. А пък на вас да благодаря за възможността да бъда ваш гост в навечерието на конкурса Мисис Баба на България, който тази година да има 10 годишен юбилей. И вие сте първата, която съм първата. Спечели. Невероятно е усещането. Много красиви емоции. Конкурса беше страхотно интересен в три тура, където бабите пеят, танцуват и заявяват себе си по най-добрия начин. Но идеята всъщност на конкурса е да изведе на преден план съвременната баба, бабата на 21 век. Модерната. Модерната, успешната, поддържаната, такава, динамичната, активната баба. Вие, нали? Благодаря ви. Да. Не, излишно да правим комплименти, то не е комплимент, то е очевиден факт. Въпросът е какво ви коства? Защото бабата през това време трябва да си гледа и внучната, нали така? Разбира се, аз имам две прекрасни внучки, Божидара и Каприяна, които са безценен дар от дъщеря ми, Поли и зет ми, Християн. Но освен на любовта, обичта, грижите, които даваме към тези внучета, ние използваме тази популярност, подарена ни, така да кажа, от небесата, за да правим добри дела, за да вършим нещо добро, да дадем не само едно външно изражение на нашата красота, колкото и нескромно да звучи, но и вътрешно изражение, едно вътрешно съдържание на тази титла. Това е смисъла. Защото когато човек е полезен, ние всички знаем, че заспива с усмивка. Ние сме ни усмихнати и прекрасни баби. Но между другото, бих искала само да уточня, че този конкурс вече е международен.
той се радва на голямо внимание. Какво значи международен? Световните това означава, медии. Че тази баба, която спечели в България, ще отиде и ще сравнява с другите в посета. Да, той се провежда в България все още. От цял свят идват едни невероятни баби, заредени с много енергия. И са отразени от световните медии, не на последно място, от CNN. Всяка година даже стана традиция вече. Добре, за да има тази усмивка и това позитивно изучване, обаче една баба, независимо всъщност баба ли или не, как се стекла в живота, една дама, една жена трябва да има самочувствие. Според вас има самочувствие българската жена за това, да, едно да се чувства добре и две да има за какво да полага тези усилия, за да изглежда добре. Има вече самочувствие българската дама в третата възраст. Аз смело мога да го твърдя това нещо, защото ние вече близо десетина години работим в тая посока. Казвам ние, холдинга на госпожа Меги Савова, която всъщност е лицензиант на конкурса. И заедно с всички останали баби, заедно с носителките на титлата Мисис България, Лейди България, носителките на титлата Мисис Дама на годината, представляваме един голям холдинг, подпомагаме се и даваме един пример наистина, даваме кураж. Какво на българските казвате, жени. Да, на другите баби? Какво и колко казвате? Са те? Колко ще участват на следващия конкурс? Много има, много желаещи, много търсят ни постоянно. А пък ние се обединихме и в един в рамките на този холдинг, в един клуб КГБ, не знам дали сте чували КГБ. За него. КГБ, да, клубът на готината баба. Е, да, това е с някаква такава закачка, да. Не, закачката е в... Впоследствие дошъл. Не, закачката е в името на нашата фундация. Да. Ние сериозно вече около 7 години подкрепяме едни млади хора, студенти с увреждания. Mm-hmm. И ги подкрепяме целогодишно. Как не си, около Коледа. Да, правим най-различни кампании с различни инициативи и събираме средства, подсигуряваме им едни стипендии. Но освен всичко останало, ние контактуваме с тях, вълнуваме се. Едни от тях се направиха сватба. Ние им помогнахме. Миналата година пък, например, успяхме за едно от момчетата да съберем много сериозни средства в коалиция с Федерацията по тенис и с Министерството на младеща и спорта. Да, количка за... подобни инициативи. Това е много... За състезатели по тенис с увреждане. Количка за състезатели по тенис. Да. Супер. Съвсем сериозни неща. Да, които помагат на реални хора. Това но е много важно. Но с усмивка. А принципно ми е интересно, дамите в третата възраст, особено участващи на конкурса, активни ли са? Тоест, защото знаем, че вие работите. Да. И то много повечето активно. Повечето от тях са работещи. Тоест, дори на възраст ти можеш да се развиваш, можеш да се, срещаш с предизвикателството на живота. Супер. И ние контактуваме с страшно много хора, но не на последно място и с любимия човек до нас. И следваме нашите мечти. Продължаваме да ги следваме. Това ли казвате на българските баби, които сега ви гледат и празнуват? Следвайте мечтите си и бъдете, какво гледате напред.